И здравейте хора! Днес ще играем на Fortnite. И сега с малко започваме. Ето, започваме. Да. Така. Започваме. Сейчас още няма започваме. Не, тук е други. Защо бе? Из някъде. Той там, примерно. Е там е двигател. Да, бе, бате! Аз так му взех оръжието с мен. Ей. Благодаря. Да, бате. Аз дори не видях какво оръжието. Дали е SMG, бате. Все пак беше, ако бях взел, ще да го сипя. Ама аз так му взех то пи-пи-пи, но няма как да не дам. Бате, те са били в футбол, двама срещу един бате, клон. Бате, той направо ги съсипа. Айде още един ръбус. Ей това, то след това последно. И ще ми взе патроните, бе. Ще ми взе оръжието. Сега казвам. Отскачвам там. Само че този път няма малко. Така. То обаче рут е последния. И приключвам. Но пак да е така, имаме една-две минутки, т.е. малко и после. И после да умра. Все пак това ще се боя, да се внимава. Така,
Няма парламентарно, защото традиционно всички. Да си падна съм е по-добре. Да взема поне това пистолече. Опа. За мен е точно чипон. Какво е? Това вече е такова. Че са пазни. Метки тако. Да се изучили. Вземем ботка. Да не се я наели. Имам 12 щит. Долу в коментарите, ако искате да направя Витри Роял и да игра и друг път да играя не Roblox, а Fortnite. Така че пишете. Чакам. Кока-кола. Отметките ще взема това новото. Будка нещо много не се справя. Много. Значи тук наистина няма хора. Да, наистина няма хора. Това защо се взе? Ако има хора, със сигурност, че първо, който е кацал там, ще го взема. Тя се тук. Това е снайперус. Ще го взема. Нещо цвета ще взема. Не. Добре. Сега се чува, че някой ребутва до мене. Той ще има ребут ван и ребутват някой. Така се чува. Ето кой ребут ван. Това нещо ще никой не е ребутван. Щит. Не. Като не сме на 100, аз това ще го сложа около мене и съм където щитлата. Така, сега ще вървим към... Чакайте да го къде средата. Ето тук. Тук пак никой не е взимал боса, значи тук хора не са кацали, защото значи тук ще е много хора. Но аз съм кацал, значи. Това е, искам да срещна хора да ги убира. Пак ще кажа. За малко да пропусна. О май бях. Какви са ни оптиките. Добре, само снайперус.
SMG снайпер да му. Всъщност ще взема такова. Не пропускаме ничия все пак. Ева. О, не има някой друг. Тук долу се бият. О, да, вирус? Имах помпа, аз го бия с пистолетче. Много съм зле. Сега имам. Да, благодаря. Не. И това беше от мен. Моля ви да се почувствам по-добре. Пишете долу в коментарите. И лайкнете видеото. Така че от мен. Чао!